Здравейте, деца! Аз съм баба Коледа, а до Коледа остават 12 дни. Днес ще ви разкажа за моето джудже шивач. То много обича да шие дрехи. Вижте, непрекъснато ми сменя дрехите, прави ми нови рокли. Той шие всяка година нов костюм на дядо Коледа и той шие онзи големия чувал, дето слагаш играчки и се има място за още. Та това същото джудже един ден отишло на разходка на Северния полюс и какво да види? Елените ми нямали дрехи. Елфите ми всичките били със стари дрехи. Единствено великана, който живеел в съседство с нашата ледена планина, имал дрехи и цял гардероб. Седнало джуджето и се замислило. Мислило и накрая решило. Покатерило се при великана и му казал: "Моля ти се, великане, подари ми една стара дреха." Великана го погледнал от високо и казал: "Какво ще прави едно малко джудже с една огромна великанска дреха?" Аз ще ушия дрехи на всички. За Коледа, казало джуджето. Що ме за Коледа, казал великана, извадил от гардероба една стара дреха и я дал на джуджето. А то се върнало и се заловило за работа. И ушило на всички. И на еленчетата нови на метала, и на елфите нови дрехи, даже и за мен остана за нова рокля. А вие имате ли нова рокля? И я отворете гардероба и вижте дали не сте забравили някоя блузка или панталони, дето не сте ги обличали много отдавна. Облечете ги, застанете пред огледалото и ще видите, все едно сте с нови дрехи. А до тогава си мечтайте. До утре!